Започна президентската надпревара в Северна Македония, в която седем кандидати се борят за поста в два тура. Официалният старт на предизборната кампания означава, че кандидатите имат право да произнасят предизборни речи, да провеждат митинги и да представят програмите си. Първият тур на президентските избори е насрочен за 24 април, след което двамата водещи кандидати ще се справят един срещу друг на втори тур, който ще съвпадне с общите избори на 8 май. Текущите проучвания сочат, че начало е досегашният президент Стево Пендаровски, който се стреми към втори петгодишен мандат с подкрепата на управляващите социал-демократи. Станахме, на Станахме член на НАТО и с това категорично потвърдихме, че никой не може да се играе с нашия суверенитет и териториална цялост. Основната опозиция на Пендаровски е горда на Силяновска-Давкова от главната опозиционна дясноцентристка коалиция ВМРО ДПМНЕ. Припомняме, че тя се яви и на президентските избори през 2019 година. Ние казваме това, което мислим. Винаги не правим компромиси с ценностите. Нямаме право да го правим, защото по този начин подкопаваме гордостта на Македония. Освен тях кандидати има и от Левицата, и от две от албанските партии в страната. По време на президентския вод в Северна Македония се използва двустепенна система, при която кандидатът трябва да получи над 50% от гласовете на всички 1800 800 000 регистрирани избиратели. На втория тур избирателната активност трябва да е поне 40%, за да бъде резултатът валиден.